Искаме до края на март да имаме договор, който да установява условията за предоговаряне на дългосрочния договор за изкупуване на електроенергията, произведена в двете централи с американски инвестиции в комплекса Марица Изток. Това заяви пред журналисти в Стара Загора Оливие Маркет, изпълнителен директор на AES България, който участва в кръгла маса на тема САЩ-България, икономическо партньорство за повече бизнес възможности. Ще припомним, че на 20 февруари между двете централи и НЕК беше подписан меморандум за предоговаряне на условията по дългосрочните договори. Оливие Маркет заяви, че американските инвеститори в комплекса Марица Изток искат да бъдат част от решението на проблема в сектор енергетика. Не мога да кажа, че ние сме проблемът. Произвеждаме само малка част от електроенергията, която НЕК изкупува на пазара. Нашият дял не е повече от 8%. В средата на миналата година енергийният регулатор поиска цената на електроенергията, произведена в ТЕЦ AES Гълъбово, да бъде намалена с 30%. Според ръководството на американската компания, това е нереалистично. Не, това е много трудно за постигане, но съм сигурен, че ще намерим общо решение за намаляване на цената на тока. Но в момента не мога да се ангажирам с конкретна цифра. Споразумение за предоговаряне на цената на електроенергията, произведена в двете американски централи в комплекса Марица Изток, може да бъде постигнато. Убеден е и посланникът на САЩ в България, нейно превъзходителство Марси Рийс, която също участва в бизнес форума в Стара Загора. Американското посолство не е страна в преговорите между американските инвеститори в сектор енергетика и Националната електрическа компания, но има начин да се постигне споразумение за редуциране на цената на електроенергията. Работим за по-голяма активност на американски инвестиции, но на бизнеса е необходима предсказуемост и върховенство на закона и в тази посока трябва да има дискусии. Ние ще изпълним нашия ангажимент, който поехме при подписването на меморандума с НЕК, но за да има реален ефект върху сектора енергетика, трябва да бъде приложен целият пакет от мерки, каза още изпълнителният директор на AES България.